играчи. Успел да ръпа всеки бърза широко да крачи. Човечство просто все, но тука нищичко не значи. Добър изпълен, но зад мене що се храчи. Защо продадохте държавата и сцената? Да очаката е басови и културата и схемата. Емблемата е хип-хоп срещу вас буклуци. Проблема не че сте безвкусен, нашите андърслуци. С некадърни рапъри напълниха каналите, но не каналите в лената тия музикалните. Продадоха си задниците, що ли щото могаш, щото иска слава, да, ама нагоре не ходят. Когато рапа ВГ беше номер едно в държавата, тогава не пеехме, че ни ние без славата. Сега ми е прескура колко ще пробия тука в тази държава, единствено за мене си ми пука. Приличам ти на продукт, мазен комерс. Ти ме мислиш за буклук, но за мен си траверс. Стоя так да пълвам себе си, за моя си сметка. Живота тук е като в клетка, да това е жалка клетка. Живота тук в клетка, си плащаме за всичко, за всяка сметка. Не позволявам да ме тръпче нечия подметка. Достатъчно съм силен да разбия тази клетка. Не съм аз човека, който ще оправи рапа ВГ. От мен не чакайте подкрепа, защото не ме ебе. За какво да се хъбя за рапа, няма рап ценители. От много време умреха добрите изпълнители. Не съм звезда на рапа, че да грея в небесата, но за това, което правя, аз съм твърд като стената. И виждам как стоят нещата, как се борят хора за заплата, да се сложат хляб в устата. Народа е на мнение, че рапа е помия, а в чалката няма простотия или зеления. Виждам как купуват водки и ги дават по планета. Педеращета се молят, да, но нямат късмета. Аз не съм такъв къса, не пиша на богати. Тези дето искат да ме купят, сам са непознати. Ето защо го правя за мене си, за моя кеф. По-добре изглеждаме, подредени от зад напред. Приличам ти на продукт, мазен комерс. Ти ме мислиш за буклук, но за мен си траверс. Стоя так да пълвам себе си, за моя си сметка. Живота тук е като в клетка, да това е жалка клетка. Живота тук в клетка, си плащаме за всичко, за всяка сметка. Не позволявам да ме тръпче нечия подметка. Достатъчно съм силен да разбия тази клетка. Жалко, това е мъничка държава и супер трудно да се преуспее. Епъла за този, който пее истината без да го ебе и без да се гордее с това, че знае как да го направи и за себе си се лее. На всеки от народа смее да се вдигне на протест, да се подложи на твоя труден тест, защото Бог ни е създал за да се борим. Във вратата към успеха съвсем сами да я отворим. Обаче и ние хора сме така, че когато ни боли дълбоко в нас душата плаче. И нестабилният психически просто пада, и никой от нас не знае дали е в рая или в ада. Майната разкапания в свят живота дълго духа. Рети гора да се моля, но и тя е духа. Дай ми шанс Боже, да се сменя съдбата. На 21 години любовта за мен е самотата. В нищотата да очаквам нещо ли? И казах нещо смешно ли? Загубих се по дяволите, просто ме няма. Ще бъде банално ако го кажа, но това е моята драма. Казах просто каквото мисля, каквото трае, каквото искаш говори. Само ако се налага, виждам усти отвори, но широко и жалко не сънувам. По дяволите спасени неща, защо не чувам,